Бързи прогнози от резервната скамейка от страхотния площад Пиаца Маджоре в Болония. Ние се намираме на часовниковата кула над площада. Предстои световно първенство. 4 години по-късно отново най-добрите отбори от цял свят се събират да определят следващия световен шампион. Вече казахме нашите прогнози за най-добър отбор, шампион, който ще стане, както и за голмайстор. Така че следваме бързи прогнози за победители в групата. Първа група: Мексико, ЮАР, Южна Корея и Чехия. Тук Мексико е абсолютният фаворит и всякакъв друг развой на събитията би бил доста изненадващ. Първо, темата е домакин, второ, разполага с наистина страхотни играчи, сравнение с другите отбори в тази група, и мисля, че Мексико ще спечели първа група. Група Б: Канада, Босна и Херцеговина, Катар и Швейцария. Тук може би някои биха дали предимство за домакините от Канада, но аз ще дам предимство за Швейцария, тъй като Швейцария се е доказала през годините с страхотните си игри на големи футболни форуми, така че тук в група Б победител за мен ще е Швейцария. Група С: Бразилия, Мароко, Хаити и Шотландия. Тук бразилците може би няма да имат чак толкова лека задача, както изглежда на пръв поглед, но най-вероятно ще спечелят групата си, а Карло Анчелоти, на които всички много разчитат, може би ще изкарат тима до полуфинал поне. Група Д: САЩ, Парагвай, Турция и Австралия. Тук определено много хора, също както за Канада, биха дали за домакините от САЩ. Със сигурност те ще бъдат сред основните фаворити в тази група, но аз си мисля, че Турция има много по-силните футболисти и именно турците ще спечелят тази група Д. Група Е: Германия, Кюрасао, Кот д'Ивуар и Еквадор. Германия просто вече няма на къде да тръгва на световни първенства, след като два пъти поред доста изненадващо отпадна още в груповата фаза на световното първенство, и за първи път всъщност в историята си отпаднах още тогава, така че смятам, че Германия в тази група този път първо ще мине групите, след като не го беше правил от 2014, когато стана световен шампион, и второ ще я спечели най-вероятно с пълен актив от 9 точки. Очаквайте и следващите прогнози бързи, ще видите откъде. До нови срещи на резервната скамейка.